Сега, Диана Радева. Около нея са хората, които протестират на палатка. Тук говорим на сцената за милиони, стотици. За да отидат хора на палатка пред общината, очевидно проблема е много сериозен. Точно така. Представете се и защо сте там и колко време ще останете. Зимата се върна. Доброто, казва се Ветислав Ангелов. Ние сме на палатка от 23-ти събота от 10 часа. Протестираме против съдебната система, реформите, които не са започнали и нищо не се е случило. Тоест, искаме промяна на член 132 от Конституцията на Република България, с който се казва, че прокурори, съдии и следователи не носят наказателна и гражданска отговорност. Ние искаме те да носят наказателна отговорност за своите действия и решения, които вземат от и в името на народа. Втората подписка е срещу банките. Но по тази тема ще говори моя колега Миро Станчев. Аз искам да направя един блиц с господин кмета. Мога да си говоря на ти, защото се познаваме от някой ден вече лично. Може да направим като блиц, нали, господин Стоилов? Разбира се. Да. Ние с вас се познаваме от 2 дена. Мисля, че във връзка с Подкови лагер, тъй като подавах молба за удължаване на срока. Първият въпрос, който ви ме зададохте, казахте ми да подкрепя ГЕРБ. Аз ви казах, че това няма как да стане, защото ние имаме различие, т.е. аз и хората, които представляват. Такова искане към вас не съм имал. В смисъл такъв, вие казахте, дайте да дадем шанс на втори мандат на ГЕРБ. Естествено. Да. Аз мисля, че през тази година и 4 месеца, това, което аз го говорих в предизборната кампания, че е важно един кмет и една общинска администрация да има подкрепата на правителството и на народните представители, е факт. В Русе за пръв път от 23 години се случиха неща, направиха се инфраструктурни промени, извършиха се ремонти на култови сгради, имаме болница, така че... Добре, извинявам се. Втори въпрос, който имам към вас. Втори въпрос, който аз ви зададох. При мен, знаете, аз лично, нека се представи по-обстоятелствено, аз съм представител на местна организация на Граждански форум Промяна и съм създател на Фейсбук групата Народно движение Баста. Тази група, която запали искрата на революцията в България, това е факт. Но това не е тема, който в момента ще го обсъждаме. Показах една жалба, която се върти в интернет, аз съм я рефрешил много пъти. Вие ми казахте, че не сте масон. Масон ли сте, господин Стоилов, кажете пред русинските граждани? Ясно и категорично съм заявил, че аз съм член на Българския ловно-рибарски съюз и на политическа партия ГЕРБ. Това за масони и за други структури изобщо ми е неприсъщо. И е жалко, че вие в момента... Господин Ангелов, много е жалко, че вие в момента вадите документи, които са чиста клевета. И е крайно време някой да си носи отговорността за това. Аз не подавам въпроса. Дайте по същество, нещо свързано с управленските качества. Казвам ви така. Аз си носи отговорността пред всички граждани, а не пред 20 човека. Аз ви питах така. Защо не се разграничите от Красимир Даков и Пламен Нунев, тези, които целият град знаем, че рекетират и изнудват малкия и средния бизнес? Аз ви го казах това нещо. Това са членовете на ГЕРБ, нали? Точно така. Ето това е вече един въпрос. Един учредител на партия ГЕРБ, Красимир Даков, а другият екс-депутат Пламен Нунев. Вие знаете аз колко пъти съм ги сте послал във Фейсбук като рекетьори, изнедвачи и хора, които натискат местния и градския бизнес. Вие го знаете това нещо. Господин Ангелов, да. България е правова държава, в нея има закони. Ако някой ги е нарушил, нека да си носи отговорността. Аз също смятам, че всеки трябва да стои зад думите си. И когато някой обвинява някого за нещо и се окаже, че това не е вярно, той трябва да си носи отговорността. Вие знаете, че с моите публикации във Фейсбук аз казвам истината, търся истината, която ще носи справедливост. Това го знаете много добре. Това е вашата истина, господин Ангелов. Зад вас стоят 20 човека, които не олицетворяват мнението на 100 000 избиратели в Русе. Ще ви кажа, моите публикации се четат от Япония до САЩ, от Северния полюс до Южния полюс. Мафия! Кажете, да. Господин Бареков, вчера съм направил запис и съм качил в YouTube. Запалил съм социалната мрежа. Снимах къщата на окръжният прокурор на Русе Огнян Басоволиев, който има малка прогимназийка. Струва 1 милион евро. Това е държавен служител. Ето вижте къде е там център на града. Запалил съм социалната мрежа. И ще ви кажа още нещо. Ние днес правим подписка срещу 18 фамилии, които работят в окръжен съд и окръжна прокуратура. В нашия съд няма правосъдие. И аз съм жертва на това правосъдие. Мафия! Казвам се Ветислав Ангелов, баща на 7 деца, 5 непълнолетни. Представител на Граждански форум Промяна. Говорим за гигантска корупция и Пламен Нунев е представител на тежката организирана престъпност в този град.
Защо Пламен Нунев, да, гледайте ме в очите, аз го гледам също. Вие с Красимир Даков поставихте местния бизнес малък и среден на колене. Давам ви пример. Върбан Циганина избучи всички тръби на напоителни системи от националната сигурност. Без съответните решения, и той беше арестуван много пъти, и той ви се обажда на вас и вие го пускахте. Крис Груп ООД, град Русе, печели логистичен проект за 12 милиона евро. Речно-информационен център. Закупили са там долу речната гара цялата сграда. 30% са инкасирали авансово. Не се знае дали този проект ще бъде осъществен. В Народно движение Баста аз съм публикувал страшно много пъти. Така, Момент. нека да чуем отговора обаче. Той беше в много тежки обвинения, обвинен от вас. Наричат ви лидер на организираната престъпност в Русе. Трябва да се защитите. Господин Ангелов сутринта по същия начин сипеше тежки обвинения. Аз определено и категорично заявявам, че това са несъстоятелни неща. Аз съм народен представител, който е пропътувал 138 000 километра. Всяка събота, неделя и понеделник в офиса ми на политическа партия ГЕРБ идват от 50 до 100 човека. Така че това, което казва господин Ангелов, няма нищо общо с действителността. И призовавам за по-голяма отговорност. Кажете! Защото държавата, всички виждаме какво прави, но трябва да виждаме и ние какво правим за държавата. Трябва да имаме и отговорност. Факти! Преди да започнем, уважаеми варници, ще ви помоля само да позволите на един русенец да вземе думата само за половин минута. Ние ще бъдем утре в Русе за втори пореден път. Там положението, между другото, е също като във Варна. Има огромно напрежение и не знам защо стана така, че по време на протестите Варна беше най-многолюдния град на протестиращи, при положение, че не по-малко хора излезнаха и в Русе. Очевидно там нещата са започнали така и са зрели през цялото време. Ние утре ще бъдем с русинци. Диана беше с тези хора. Те също са на палатка пред общината. Там също го има това, което се случва и във Варна. Диана, дай думата само на нашите приятели от Русе. Добър вечер. Добър вечер. Казвам се Венцислав Ангелов, Граждански форум Промяна, създател на Фейсбук групата на Народно движение Баста. Тази група, която създаде искрата на революцията в България, в Фейсбук. Господин Стоилов, не желаем да премествате утре митинга пред операта. Искаме да бъде там, където беше миналия четвъртък, пред общината. Това е място и символ на град Русе, а не операта на град Русе. Така че, ако обичате, не местете мероприятието. Вчера беше нападнат един патриот, Иво, от квартал Долапите, беше зверски пребит за това, че каза истината. Кой е в град Русе. За това, че посочихме с имена тези, които поставиха местния и малкият бизнес в град Русе на колене. Това са феодалите Красимир Даков и Пламен Нунев. И ние не спим. Ние знаем всичко за всеки, във всеки един момент. Благодаря. Само да добавя, че ние ще бъдем утре в Русе, а Русе има, вече мога да кажа, своя случай, подобен на случая с Пламен Горанов. Иво беше момчето, което взе думата на площада по време на нашето пряко предаване и обвини местни политици в, образно казано, в дерибейство и в участие в организираната престъпност. Този човек снощи беше пребит зверски. Русе говори, че е станало заради това, че е взел думата и се е изказал. Ще се опитаме да направим предаването си в Русе, независимо от условията там. Диана, дай думата. Виждам, че до тебе Венцислав. Той вчера беше във Варна, за да призове русинци да дойдат тук. Стана свидетел на покъртителните сцени в морската ни столица. Искаше да каже нещо. Да, освен него има още много хора, които чакат за да зададат своите въпроси. Започни. Добро утро на всички българи. Това, което се случи във Варна, е един естествен процес на българският гняв, на гнева на българският народ. Извинявам се, господин Бареков, че вие трябваше да кажете няколко думи, да се извините пред политиците, но повярвайте ми, тези хора, мястото ми е в затвора. Както да е, за всеки мъж е времето. Вие знаете, че аз съм създател на Народно движение Баста в Фейсбук групата, която създаде искрата на революцията в България. За това нещо, че аз критикувах, за това нещо, че аз изтипосвах, публикувах, аз получих оперативна информация, ще бъда неутрализиран в началото на ноември месец и трябваше да се изнесе в Ларнака, за да продължа моята борба срещу промяна на статуквото, което не беше наложено, въпреки нашата воля и желание. Конкретно искам да говоря днеска сме събрали тук срещу кмета Пламен Стоилов. За първи път от 23 години ние нямаме кмет, а имаме марионетка и кукла на конци, която се манипулира и управлява от екс-депутатът Пламен Нунев и
учредител на партия ГЕРБ Красимир Даков. Аз имам свидетелски показания на хора, които са присъствали, когато той е получавал разпореждане от тези лица да върши безобразие в името на лични и корпоративни интереси. Аз имам много доказателства, господин Бареков, но ще заковя кмета само с едно. Миналия път, и ще искам вашата юридическа консултация, днеска да подам жалба в прокуратурата. Защо? За гигантско укриване на ДДС, което е престъпление по смисъл на наказателния кодекс. Това да не са тези билетчета за ход за баня или ход за театър. Ето ги, вижте ги. Това е лично моят автомобил в началото на август месец дигнат от место, което не е нарушение на закона за жени пътища. Аз съм биш екс-катажия и го познавам много добре. Но това е друга тема. Къде е гигантската измама? По мои сведения, от данъчните служби тези билети са давани на община Русе за благотворителност и от тук се укрива на всеки 40 лева. 8 лева ДДС. Това е престъпление по смисъла на наказателния кодекс. Вие твърдите, че това е фирма, която би трябвало да е регистрирана по ДДС, прави обороти като за това ДДС. Общинска фирма е, но не плаща ДДС. Това е Конституцията на Република България. По смисъла на Конституцията, общината е юридическо лице и тя е регистрирана по закон за данък добавена стойност и е длъжна да издава за услуга данъчна фактура, което не се прави. Това е престъпление. Така, нека, понеже този сигнал наистина се отнася до дейността на общината, давам думата на уважаемите общински съветници. Има ли наистина резон в този сигнал? Странно изглеждат тези билетчета. Гледах ги аз миналия път. Пише, че са вход за нещо. Има там щемпела на Министерство на финансите, което означава, че може би се плаща някакъв данък. Господин Бареков, кажете вашето мнение. Ето, вие сте трима общински съветници от БСП, ВМРО и РЗС. Значи, ние сме тук общински съветници, така да се каже, от опозицията. Добре, гледна точка на опозицията. Мисълта ми, това, което казват гражданите, има резон и е минало и през Общинския съвет като въпроси по трибуната, защо се издават такива билетчета. Но тук трябва да е кмета с неговата администрация, защото той ги разпорежда тия работи. Ние може да кажем само нашето мнение. Ма кажете вашето мнение, аз това искам. Вашето мнение да чуя. Значи не е нормално с такива билети да са, как да кажа, материално да се остойностява или там, термина. Но освен за това, изобщо целият град е превърнат в един частен паркинг. Гражданите веднъж плащат данък за колите си и втори път плащат, за да могат да спрат някъде. А цялата идея, която беше тръгнала, беше в местата на трафик да се правят тия платени работи. Дай сега думата и на този човек, който от Кипър е дошъл. Чак искаше да се продължение. Само момент. Така, човека, който пътува с нас от Русе през Варна, сега е в Кърджали. Моля ви, тогава ще... Добър ден на всички Кърджали, аз съм от Русе, представител на Граждански форум Промяна и основател на Фейсбук групата на движение Баста. Всички знаят. Така, казвай. нека те пак да те не знаят. Аз към вас нямам нищо лошо, да знаете. Вие сте много симпатична дама. Имам срещу Цветан Цветанов. Слушайте ме много внимателно. Бях наречен в гореща точка на господин Бареков, че съм криминален контингент, който казва истината за това, което се случва в България. Корупцията. Аз съм бил война на корупцията. Искам да ви кажа нещо. Аз само да добавя, че... Бях арестуван. Че Цветанов не визираше вас. Вие сте се разпознал в това изказване. Може би. Това ще го уточним в съда. Ще му взема 6 апартамента. Сега, госпожо, вижте мой паспорт. Имам печати за това, че бях в Бейрут. Запомнете какво ви казвам в момента. Там бях арестуван от Хизбола. Знаете ли защо? Защото многократно публикувах във Фейсбук, че е имало едно телефонно обаждане един ден преди атентата в Сарафово, с който се предупреждава, че той ще бъде извършен. Лично по разпореждане на Цветан Цветанов, този запис е унищожен и аз имам оперативна информация. Сега, само аз ще добавя, благодаря за това изказване, че има прокурори влезнали в МВР, прослушваме се всички машини, скандала с подслушването вече е в ръцете на прокуратурата и нито Цветанов, нито МВР имат последна дума по този скандал. Да. Искам да бъда поканен във ваше предаване да кажа за моята среща с представители на Хизбола. Живот и здраве, темата е интересна, ще разработим с изборите. Дай думата на това малко детенце около Моника, за тебе това дете. Малко да разведрим, дано да разведрим атмосферата с него, дано. Аз искам само да питам какво бъдеще предлагате на децата като мен, понеже аз, смисъл такъв, аз съм отличник в спорта, станах много добър капитан на нашия отбор и искам да
питам просто, майка ми също, тя е безработна и само тя ме гледа, понеже нямам баща и какво... Бележника си е донесъл детето. Дай да го видим. Браво, бе, моето момче. Браво, бе, юнак. Я да видим. Аз предлагам вие да станете патрон на такива деца. Махнете и поп. Само да кажа, понеже ми подсказва продуцента ми подсказва, сега ще възрева, като ви го каже това нещо. Но това детенце беше описано в тия досиета на Държавна сигурност, така ги наричам аз, които дойдоха до мене с нощи. Това детенце беше наречено Изрод. Само това ще ви кажа. Ето го. Отлично. Браво. Аз най-се радвам, че си отличен по български язик. Това е моята специалност. Какво тренираш, моето момче? Баскетбол. И сина ми обича баскетбол. И си висок. Добре вървиш. Добре, благодаря ти много. Не знам какво да направим за такива деца, освен да ги посочим като един пример и да си потърсим. Има ли държава, която да се грижи за тия дечица?